Ето чува са. Чичкофър пристига отдолу. Сега ще го видим как излиза. Ще видим овации, ще има ли, няма ли да има, или ще има уа. Даже карат мотори двама отдолу и че се приказват. Малко петле и краката Чичкофър. О, ма те двама. Двама на един мотор. Той са големи екстра днеска. Има и помощни колелета. Има хоп, амен да падне. Дай. Оп, дай. Оп, почти оп. Единия падна. Ето Чичкофър. Браво на него. Даже си доведе тук и ремарке се водеше след него. Даже иска и да го носят. Тук в момента Чичкофър спечели на Касабира от Джабока. Сега ще слезе да иде да закара Пачероза, да си вземе неговото моторче. Сега закара Пачероза, да си вземе мотора отдолу. Оп, спреди. Това модерна каска има това Чичкофър. Това Чичкофър. Бре. Голяма работа. Довиждане, до нови срещи.